To eat. Да ям. Да ям. Да ям. Аз ям ябълка. Аз ям ябълка. Аз ям ябълка. Ти ядеш ли вечеря? Ти ядеш ли вечеря? Ти ядеш ли вечеря? Децата ядат бързо. Децата ядат бързо. Децата ядат бързо. To drink. Да пия. Да пия. Да пия. Той пие вода. Той пие вода. Той пие вода. Пиеш ли кафе сутрин? Пиеш ли кафе сутрин? Пиеш ли кафе сутрин? Ние пием чай. Ние пием чай. Ние пием чай. To sleep. Да спя. Да спя. Да спя. Аз спи добре. Аз се добре. Аз спи добре. Котката спи на дивана. Котката спи на дивана. Котката спи на дивана. Децата спят рано. Децата спят рано. Децата спят рано. To wake up. Да се събудя. Да се събудя. Да се събудя. Аз се събуждам в 7. Аз се събуждам в 7. Аз се събуждам в 7. Ти се събуждаш ли рано? Ти се събуждаш ли рано? Ти се събуждаш ли рано? Той се събужда късно. Той се събужда късно. Той се събужда късно. To teach. Да уча. Да уча. Да уча. Учителят учи децата. Учителят учи децата. Учителят учи децата. Аз уча английски. Аз уча английски. Аз уча английски. Тя учи математика. Тя учи математика. Тя учи математика. To learn. Да науча. Да науча. Да науча. Аз уча български. Аз уча български. Аз уча български. Децата учат нови думи. Децата учат нови думи. Децата учат нови думи. Ти учиш ли бързо? Ти учиш ли бързо? Ти учиш ли бързо? To buy. Да купя. Да купя. Да купя. Аз купувам хляб. Аз купувам хляб. Аз купувам хляб. Тя купува книга. Тя купува книга. Тя купува книга. Ние купуваме плодове.
Ние купуваме плодове. Ние купуваме плодове. To sell. Да продам. Да продам. Да продам. Той продава къщата. Той продава къщата. Той продава къщата. Магазинът продава дрехи. Магазинът продава дрехи. Магазинът продава дрехи. Аз продавам колата. Аз продавам колата. Аз продавам колата. To walk. Да ходя. Да ходя. Да ходя. Аз ходя на работа. Аз ходя на работа. Аз ходя на работа. Ти ходиш ли в парка? Ти ходиш ли в парка? Ти ходиш ли в парка? Ние ходим заедно. Ние ходим заедно. Ние ходим заедно. To play. Да играя. Да играя. Да играя. Децата играят в градината. Децата играят в градината. Децата играят в градината. Аз играя в футбол. Аз играя в футбол. Аз играя в футбол. Ти играеш ли карти? Ти играеш ли карти? Ти играеш ли карти? To read. Да чета. Да чета. Да чета. Аз чета вестник. Аз чета вестник. Аз чета вестник. Тя чете книга. Тя чете книга. Тя чете книга. Ние четем списание. Ние четем списание. Ние четем списание. To write. Да пиша. Да пиша. Да пиша. Аз пиша писмо. Аз пиша писмо. Аз пиша писмо. Ти пишеш ли в дневника? Ти пишеш ли в дневника? Ти пишеш ли в дневника? Той пише на дъската. Той пише на дъската. Той пише на дъската. To speak. Да говоря. Да говоря. Да говоря. Аз говоря български. Аз говоря български. Аз говоря български. Ти говориш ли английски? Ти говориш ли английски? Ти говориш ли английски? Те говорят бавно. Те говорят бавно. Те говорят бавно. To listen. Да слушам. Да слушам. Да слушам. Аз слушам музика. Аз слушам музика. Аз слушам музика. Ти слушаш ли учителя?
Ти слушаш ли учителя? Ти слушаш ли учителя? Децата слушат приказка. Децата слушат приказка. Децата слушат приказка. To understand. Да разбера. Да разбера. Да разбера. Аз разбирам въпроса. Аз разбирам въпроса. Аз разбирам въпроса. Ти разбираш ли? Ти разбираш ли? Ти разбираш ли? Те разбират отговорът. Те разбират отговорът. Те разбират отговорът. To watch. Да гледам. Да гледам. Да гледам. Аз гледам телевизия. Аз гледам телевизия. Аз гледам телевизия. Ти гледаш ли филми? Ти гледаш ли филми? Ти гледаш ли филми? Децата гледат играчка. Децата гледат играчка. Децата гледат играчка. To cook. Да готвя. Да готвя. Да готвя. Аз готвя вечеря. Аз готвя вечеря. Аз готвя вечеря. Тя готви супа. Тя готви супа. Тя готви супа. Ние готвим заедно. Ние готвим заедно. Ние готвим заедно. To live. Да живея. Да живея. Да живея. Аз живея в София. Аз живея в София. Аз живея в София. Ти живееш ли в къща? Ти живееш ли в къща? Ти живееш ли в къща? Те живеят на село. Те живеят на село. Те живеят на село. To meet. Да срещна. Да срещна. Да срещна. Аз срещам приятел. Аз срещам приятел. Аз срещам приятел. Ти срещаш ли се с майка си? Ти срещаш ли се с майка си? Ти срещаш ли се с майка си? Ние се срещаме утре. Ние се срещаме утре. Ние се срещаме утре. To open. Да отворя. Да отворя. Да отворя. Аз отварям вратата. Аз отварям вратата. Аз отварям вратата. Ти отваряш ли прозореца? Ти отваряш ли прозореца? Ти отваряш ли прозореца? Той отваря книгата. Той отваря книгата. Той отваря книгата. To close. Да затворя. Да затворя. Да затворя.
Аз затварям вратата. Аз затварям вратата. Аз затварям вратата. Ти затваряш ли прозореца? Ти затваряш ли прозореца? Ти затваряш ли прозореца? Тя затваря очите. Тя затваря очите. Тя затваря очите. To wait. Да чакам. Да чакам. Да чакам. Аз чакам автобуса. Аз чакам автобуса. Аз чакам автобуса. Ти чакаш ли, приятел? Ти чакаш ли, приятел? Ти чакаш ли, приятел? Ние чакаме отговор. Ние чакаме отговор. Ние чакаме отговор. To lose. Да загубя. Да загубя. Да загубя. Аз губя ключовете. Аз губя ключовете. Аз губя ключовете. Ти губиш ли пари? Ти губиш ли пари? Ти губиш ли пари? Той губи играта. Той губи играта. Той губи играта. To win. Да спечеля. Да спечеля. Да спечеля. Аз печеля играта. Аз печеля играта. Аз печеля играта. Ти печелиш ли награда? Ти печелиш ли награда? Ти печелиш ли награда? Тя печели състезанието. Тя печели състезанието. Тя печели състезанието. To love. Да обичам. Да обичам. Да обичам. Аз обичам майка си. Аз обичам майка си. Аз обичам майка си. Ти обичаш ли шоколад? Ти обичаш ли шоколад? Ти обичаш ли шоколад? Децата обичат играта. Децата обичат играта. Децата обичат играта. To like. Харесвам. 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 Аз харесвам ябълки. Аз харесвам ябълки. Аз харесвам ябълки. Ти харесваш филми. Ти харесваш филми. Ти харесваш филми. Той харесва музика. Той харесва музика. Той харесва музика. To hate. Мразя. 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 Аз мразя студеното време. Аз мразя студеното време. Аз мразя студеното време. Ти мразиш лук. Ти мразиш лук. Ти мразиш лук. Тя мрази шума. Тя мрази шума. Тя мрази шума.
To help. Помагам. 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 Аз помагам на мама. Аз помагам на мама. Аз помагам на мама. Ти помагаш на приятел. Ти помагаш на приятел. Ти помагаш на приятел. Той помага на учителя. Той помага на учителя. Той помага на учителя. To start. Започвам. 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 Урокът започва в 9. Урокът започва в 9. Урокът започва в 9. Аз започвам работа. Аз започвам работа. Аз започвам работа. Пролетта започва скоро. Пролетта започва скоро. Пролетта започва скоро. To finish. Завършвам. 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 Аз завършвам работа в 5. Аз завършвам работа в 5. Аз завършвам работа в 5. Филмът завършва добре. Филмът завършва добре. Филмът завършва добре. Ти завършваш училище. Ти завършваш училище. Ти завършваш училище. To promise. Обещавам. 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 Аз обещавам да помагам. Аз обещавам да помагам. Аз обещавам да помагам. Ти обещаваш да дойдеш. Ти обещаваш да дойдеш. Ти обещаваш да дойдеш. Той обещава истината. Той обещава истината. Той обещава истината. To send. Изпращам. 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 Аз изпращам писмо. Аз изпращам писмо. Аз изпращам писмо. Ти изпращаш съобщение. Ти изпращаш съобщение. Ти изпращаш съобщение. Тя изпраща подарък. Тя изпраща подарък. Тя изпраща подарък. To laugh. Смея се. Смее се. Смея се. Децата се смеят. Децата се смеят. Децата се смеят. Аз се смея на вица. Аз се смея на вица. Аз се смея на вица. Ти се смееш щастливо. Ти се смееш щастливо. Ти се смееш щастливо. To cry. Плача. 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 Бебето плаче. Бебето плаче. Бебето плаче. Аз плача от радост.
Аз плача от радост. Аз плача от радост. Тя плаче над филма. Тя плаче над филма. Тя плаче над филма. To smile. Усмихвам се. Усмихвам се. Усмихвам се. Аз се усмихвам на теб. Аз се усмихвам на теб. Аз се усмихвам на теб. Ти се усмихваш всеки ден. Ти се усмихваш всеки ден. Ти се усмихваш всеки ден. Той се усмихва щастливо. Той се усмихва щастливо. Той се усмихва щастливо. To be. Съм. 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 Аз съм ученик. Аз съм ученик. Аз съм ученик. Ти си добър. Ти си добър. Ти си добър. Това е книга. Това е книга. Това е книга. To have. Имам. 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 Аз имам кола. Аз имам кола. Аз имам кола. Ти имаш котка. Ти имаш котка. Ти имаш котка. Той има брат. Той има брат. Той има брат. To want. Искам. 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 Аз искам вода. Аз искам вода. Аз искам вода. Ти искаш пари. Ти искаш пари. Ти искаш пари. Тя иска помощ. Тя иска помощ. Тя иска помощ. To feel. Чувствам. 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 Аз се чувствам добре. Аз се чувствам добре. Аз се чувствам добре. Ти се чувстваш щастлив. Ти се чувстваш щастлив. Ти се чувстваш щастлив. Той се чувства болен. Той се чувства болен. Той се чувства болен. To do. Правя. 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 Аз правя домашно. Аз правя домашно. Аз правя домашно. Ти правиш упражнения. Ти правиш упражнения. Ти правиш упражнения. Тя прави паста. Тя прави паста. Тя прави паста. To make. Правя, създавам. Правя, създавам. Правя, създавам. Аз правя торта. Аз правя торта. Аз правя торта. Ти правиш сок.
Ти правиш сок. Ти правиш сок. Той прави стол. Той прави стол. Той прави стол. To say. Казвам. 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 Аз казвам здравей. Аз казвам здравей. Аз казвам здравей. Ти казваш истината. Ти казваш истината. Ти казваш истината. Тя казва дума. Тя казва дума. Тя казва дума. To go. Отивам. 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 Аз отивам на работа. Аз отивам на работа. Аз отивам на работа. Ти отиваш в училище. Ти отиваш в училище. Ти отиваш в училище. Той отива в парка. Той отива в парка. Той отива в парка. To come. Идвам. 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 Аз идвам утре. Аз идвам утре. Аз идвам утре. Ти идваш с мен. Ти идваш с мен. Ти идваш с мен. Гостите идват скоро. Гостите идват скоро. Гостите идват скоро. To get. Получавам. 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 Аз получавам писмо. Аз получавам писмо. Аз получавам писмо. Ти получаваш подарък. Ти получаваш подарък. Ти получаваш подарък. Той получава пари. Той получава пари. Той получава пари. To know. Зная. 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 Аз зная отговора. Аз зная отговора. Аз зная отговора. Ти знаеш пътя. Ти знаеш пътя. Ти знаеш пътя. Тя знае песента. Тя знае песента. Тя знае песента. To take. Вземам. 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 Аз вземам книгата. Аз вземам книгата. Аз вземам книгата. Ти вземаш такси. Ти вземаш такси. Ти вземаш такси. Той взема вода. Той взема вода. Той взема вода. To see. Виждам. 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 Аз виждам птица. Аз виждам птица. Аз виждам птица.
Ти виждаш слънцето. Ти виждаш слънцето. Ти виждаш слънцето. Тя вижда приятел. Тя вижда приятел. Тя вижда приятел. To think. Мисля. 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 Аз мисля за теб. Аз мисля за теб. Аз мисля за теб. Ти мислиш положително. Ти мислиш положително. Ти мислиш положително. Той мисли бързо. Той мисли бързо. Той мисли бързо. To give. Давам. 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 Аз давам книга. Аз давам книга. Аз давам книга. Ти даваш подарък. Ти даваш подарък. Ти даваш подарък. Тя дава пари. Тя дава пари. Тя дава пари.